Юзгея Ъс. Гьокберк Демирджи. Джан Верел. Мунисе Юзлем. Джейда Олгунер. Джансън Минагюр. Беркант Мифтюлер. Деря Куртулу Шоктар. Тууче Ерсой. Мустафа Шимшек. Есра Демирджи Чобан. Сала Тюркоğlu. Ямур Агдаа. Али Дерели. Бараш Гюрсес. Тугул Küçükoğlu. Джан Чалар. Гюларджан и други. Обещание. Притеснението ви е неоснователно. Няма да се върнете към онзи живот. Защото сте по-богата, отколкото си мислите. Имате вуйчуми. Имате 2 деца. Емир и Сона безкрайно ви обичат. И ще ви обичат без значение дали членувате във фондацията или не. А тази обич не се купува с нищо. Казах ти, че няма да ме разбереш. Напротив, разбирам ви. Просто се опитвам да кажа, че не е нужно да се борите сама с нищо. Защото зад гърба си имате прекрасно семейство, което никога няма да ви изостави. Казах и на твоите хора. Ще ти дам много пари повече, отколкото предполагаш. Само ни пусни.
Щом имаш толкова пари, защо тогава дойде при мен? Пуснете я! Ако беше коя да е, щях да те подредя едно хубаво и да те отпратя. Но няма да го направя. Ще умрете, защото сте Тархун. Завържи ги. Пусни ме! Да приключим с това без шум. Ако мислите, че ще се измъкнете, много грешите. Водете ги. Хайде! Не! Пусни ме! Пусни ме! Добре дошъл, шеф. Има ли новини от Лейла? Ей, попитахте нещо. Винаги намираш начин да ме изнервиш до край. Няма, шеф. Ще й се обадя да се приготви. Ало, Лейла. Готова ли си? Чудесно. Тръгвам да те взема. Хайде, добре. Добре. Хайде, бе, човек, по-живо. Допускате грешка. Рано или късно ще се разбере. Шефът ви ще обвини вас, за да се отърве. Пуснете ни. Няма да кажем на никого, иначе вие ще сте потърпевшите. Пуснете ни и вие ще се отървете. Пуснете ни, моля ви. Ние се отървахме. Никой няма да открие труповете ви. Това няма да остане така. Семейството ми ще ви накара скъпо да платите. Стига, млъквай. Братле, ела за малко. Ела. Братле, жената е права. Ако после обвинят нас, ако шефът ни натопи... Няма. Ами ако го направи? Шефът идва, млъквай. Какво стана? Така е добре. Ти върви да разчистиш вътре, да не остават следи. Хайде по-бързо.
Слава Богу! Благодаря ти, Боже! Благодаря! Благодаря! Ще ни убият и погребат. За това ли благодариш? Няма да умрем. Ще се поберат. Каталясах. Емир, Хвърли оръжието. Казах да го хвърлиш. Остави го. Хайде, хвърли го. Емир, сине. Емир, знаех, че ще дойдеш. Слава Богу. Развържи ги. По-живо. Не се мутай. Хайде, върви. Върви, върви. Знаех си. Отървахме се. Развържи ги. Развържи ме. По-бързо. Хайде. Не мърдай. Бягайте! Бягайте! Тичай! Тичай! Нагоре! Бързо! Масао заспа. Добре. Баща ми идва насам. Най-добре е да се сбогуваме. Никъде няма да ходиш. Моля? Няма да ходиш никъде. Кажи на баща ти, че не те пускам. Полудя ли? Как ще кажа такова нещо? Никъде няма да ходиш. Налага се. Не се налага, защото той не е твой баща.
Не, не! И къде ще избягате? Скачайте! Пусни ни! Пусни ни да си вървим! Никъде няма да ходиш. Какво правиш? Ти за кого се мислиш? Прекаляваш. Насила ли ще държиш дъщеря ми? Хайде, Лейла. Ти кой си, че да решаваш от нейно име? Не искам да го слушам повече, Лейла. Тръгвай. Тръгвай. Лейла, стой. Какво става? Какво правите? Нямаш право да решаваш от нейно име. Как така нямам право да решавам? Аз съм нейн баща. Не си и баща. Знам, че Лейла не е твоя дъщеря. Талас Янер, има сигнал срещу вас. Идвате с нас. Сигнал? Татко, какво става? Какъв сигнал, господа? В участъка ще разбереш. Елате, господине. Хайде, скачайте. Пусни ни! Пусни ни да си вървим! Хайде, скачайте! Може и да оцелеете. Или искате да ви накълцам, а? Какво чакате? Скачайте! Може да оцелеете. Скачайте! Пусни ни, хайде. Прибери този нож. Не! Животно! Рейхан! Мамо, Рейхан! Спаси ме, моля те. Не позволявай да умра тук. Моля те, не ме пускай. Не издържам. Не издържам, Емир. Не издържам. Ще спася и двете. Държа се! Виж, държа се! Мога да издържа! Мога! Емир, спаси мен, Емир. Спаси мен. Спаси мен, Емир. Пусни ме! Издърпай майка си! Не издържам, Емир. Хайде, мамо, повдигни се. Емир. Хайде, още малко. Хайде! Хайде, мамо! Хайде! Емир, сине, знаех, че няма да ме оставиш. Чакай. Хванахте, държате. Ще успеем. Ще успеем. Не мога! Нямам сили! Не се предавай, стегни се. Набери се. Хайде! Хвани ръката ми. Хайде! Издърпай се. Хайде, не се предавай. Хайде, издърпай се.
Набери се! Хайде! Набери се! Добре, добре. Не! Отвори очи, моля те. Отвори очи, чуваш ли ме? Отвори очи. Отвори очи. Отвори очи. Хайде, моля те. Ранена ли е, мамо? Мамо, ранена ли е? Чуваш ли ме? Не ми го причинявай. Не мога без теб. Не мога, чуваш ли ме? Отвори очи. Добре ли си? Наистина ли си добре? Оставете баща ми. Пуснете го, станала е грешка. Татко, трябва да има грешка. Пуснете го. Моля ви, госпожо. Чакай. Пусни ме. Пусни ме. По този начин не може, успокой се. Как да се успокоя? Виж, отвеждат баща ми. Не можеш да ги спреш. Влез вътре. Отвеждат баща ми. Не се опитвай да ме спреш. Отивам и аз. Тогава и аз ще дойда. Няма да те оставя сама. Идвам и аз. Госпожо Джавидан? Най-добре да се отида в стаята. Джавидан. Ти от кога знаеш, че не ми е баща? Наскоро научих. Усъмних се в нещо и... Усъмни се в нещо и ме проучи, така ли? Всичко, което каза за него, е лъжа. Кажи, Таджи. Лейля, не мога да се свържа с шефа. Какво става? Задържаха го, Таджи. Задържали са го? Да. Някой е подал сигнал. Имаш ли идея кой може да е? Не знам. Добре, отваряй си очите и ушите. Ако разбереш кой е бил, обади ми се веднага. Може ли да погледна?
Много благодаря. За какво? Рискува живота си, за да ме спасиш. Направих каквото трябваше. И се разтревожи за мен. Да, притесних се. Нямаше да те пусна в никакъв случай. Щях да те държа до края. Но когато Припаднах, нали? Изгубила съм съзнание. Отраскана е. Не изглежда зле. Не е сериозно, ще мине. Все пак да я превържем. Как е възможно? Как си посмяла? Не мога да повярвам. Какво си направила? Рискувала си и собствения си живот, и този на Рейхан. От деня, в който се оженихме, се правех, че не виждам грешките ти, за да запазим семейството. Твоите безкрайни и неизчерпаеми амбиции, твоята злоба. Искаше все повече и повече. Старах се. Много се старах. Много. Винаги търсех извинения за постъпките ти. Отдавах го на миналото ти. На нещата, които си преживяла. Но съм сгрешил. И то много. Постъпката ти няма никакво оправдание. Душата ти е черна, Джавидан. От черна по черна. Хикмет. Не приемаше дъщеря си заради недъга й. Не даваше мира на сина си и се опита да провалиш брака му. Да продължавам ли? Но беше до тук. Няма да си затварям очите, за да запазя това семейство и спокойствието. Край. Търпението ми се изчерпа. Ще си платиш за грешките. Ще заговоря на разбираем за теб език. Хикмет. Остави ме. Ало. Господин Тунджай. Влез. Това пристигна от фирмата. Адвокатът го изпраща. Кажи на Джавидан, че я чакам тук. Майчице, много е крив. Нашият господин Хикмет.
Великата Джавидан Тархун. Не съм предполагала, че ще доживея деня, в който да я видя така. Госпожо Джавидан, господин Хикмет ви чака в кабинета си. Ще се разведе с мен. Всичко свърши. Какво е това? Ще се разведе с мен? Договор, с който прехвърляш на мен акциите си. Подпиши веднага. Анулирах кредитните ти карти. Повече няма да ползваш и кулите. Питаш се защо не се развеждам с теб? Да ти кажа ли? Заради децата. Заради Емир и Суна. Не искам да им го причинявам. Подпиши веднага. Ако не искаш да загубиш и последната възможност, подписвай. Прав си за всичко. Много съжалявам. Дори не предполагаш колко много. Старата Джавидан умря. Знам. Не ми вярваш. И си прав. Това не е нещо, което се доказва в разговор. Но ще ти докажа. Ще видиш, че предишната Джавидан я няма. Не искам пари, нито богатство. Искам само да успокоя съвестта си. Можеш да задържиш всичко завинаги. Но моля те, опитай се да ми се довериш отново. Нищо друго. Нищо друго не искам. Знам, че нямам това право. Ще поправиш счупеното, така ли? След всичко. Да, ще го поправя. До сетния си дъх ще се старая да поправя всичко, което ви причиних. А сърцето на Рейхан? Да, ще я спечеля. Дори само това искам. Тя ми спаси живота, Хикмет. Въпреки всичко. Въпреки нещата, които й причиних, тя ми спаси живота. Голяма дума каза. Ще видим.
Има ли нещо? Аз неволно чух разговора между Войчо и госпожа Джавидан. Той беше много гневен. Исках да се намеся, но не знаех дали е редно. Може би баща ми е прав. Нека майка ми да осъзнае грешките си. Не говори така. Въпреки всичко, тя ти е майка. Трябваше да я видиш на онова място. Разкаиваше се. След всичко, което ти причини, наистина ли го мислиш? Една малка рана. Ще мине. Щеше да умреш, нали знаеш? Да. Но също и майка ти. Бяхме в едно положение. Моля те, намеси се преди да се случат още по-лоши неща. Това напрежение ще се отрази и на Войчо. Помисли и за него. Добре. Този кошмар. Постъпката ти. Положението, в което ме постави. Не мога да повярвам. Говорим с майка ти. Има ли нещо? Виждам, че говорите, но... Майка ми осъзна грешката си. Виж, не искам никой да се бърка. Включително и ти. Госпожа Джавидан преживя ужасни неща днес. Не може ли да си почине малко? Ела, мамо. Ела. Войчо, седни ето тук. Чекмеджето е. Войчо? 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 Допуснах голяма грешка. Грешки. Много грешки. Но баща ти каза... че се срамувам от Сона, защото била недъгава. Как е възможно? Тя е моя дъщеря. Моя собствена дъщеря. По-добре да бях умряла, отколкото да чуя тези думи. Сякаш нож се заби в сърцето ми.
Ти нима мислиш същото? Защо мълчиш? Мамо, успокой се и поспи. После ще говорим. Ако бях умряла, нямаше да ме боли толкова. Ако ме беше пуснал да падна, нямаше да боли така. Мамо, просто казвам да се успокоим. Приемате ме за звяр. Но аз съм майка. Както твоя, така и на Суна. Как е възможно това? Аз се износих. Аз се родих. Никой не знае какво е чувството да я гледам така. Какво ще прави, когато ние си отидем? Няма и ден, в който да не се питам как ще живее сама. Кой ще я пази? Тя е половин човек, Емир. Нали ме разбираш? Тя е половин човек. По-добре ли си? Добре съм, благодаря. Знам, че нямам думата, но... Госпожа Джавидан... Рейхан, и ти ли? И ти ли й вярваш? Не е това. Всеки греши. Нали важното е да разбереш грешката си и да отстъпиш? Момичето ми, ще ти дам един бащин съвет. Не всички са като теб. Още по-малко Джавидан. Има много неща, които не знаеш за нея. Всеки заслужава втори шанс. Дори госпожа Джавидан. А и утре е Рамазан. Не може ли да се сдобрим за празника? Прости. Този път. Не вярвам, че ще се промени, но... Щом като ти ме молиш. Добре, дъще. Ролите озвучиха артистите Ася Братанова, Мими Йорданова, Ани Василева, Станислав Димитров, Александър Воронов. Преводач Кристина Андреева. Тон режисьор Александър Тодоров. Режисьор на дублажа Михаела Минева. Студио Медиа Линк.